Първото правило, което винаги ме е ръководило, това е да залагам на моралните ценности в бизнеса, в бизнес общуванията, в общуванията с персонала и именно на честност, справедливост, откритост и винаги да търся обратната връзка. Да знам дали едно или друго непопулярно или популярно мое решение, как се е отразило на екипа. Второто нещо, на което много държа, това са младите хора. Ние решихме да залагаме на младите хора, когато намерим мотивираните и желаещи да се обучат и да се развиват млади хора, ние инвестираме дългосрочно в тях. Ние им даваме възможност да се обучават и да станат пълноценни специалисти. Друго важно правило, на което аз много държа и залагам, това е качеството. Понеже моя бранш, в който се развивам и работя, това е медицината, аз много държа на качествената медицинска услуга. За качествена медицинска услуга са необходими три фактора. Много добри битови условия, високотехнологична апаратура и водещи в областта си специалисти. Аз не се страхувам да греша. Този страх от грешките не е градивен. Когато грешиш, ти трупаш опит и ти си извеждаш своите поуки и правила и продължаваш да се развиваш. И на последно място, това, което ме води, е промяната. И искам да кажа, че аз винаги се стремя да бъда промяната, която искам да видя в света.